С днешната изложба казваме добре дошъл у дома на големия български карикатурист Георги Чушов, роден и живял в Лом и несъмнено обичащ родния си град. Днес е голямото завръщане на един изключителен творец, не само изявен и самобитен майстор на карикатурата, но и автор на философски етюди и не на последно място на емблематичния Сънчо от Лека нощ деца. Изказваме сърдечна благодарност и на съпругата на Георги, госпожа Ивала Александрова Чушова, която предостави безвъзмездно това богатство и също има какво да ни сподели. Тук той нарисува и първата си карикатура, колкото и странно да е, защото той е бил на много малко години. Той е бил на 7 години. Благодаря ви, че сте дошли. Добре дошли на смехотерапия, скъпи приятели! Радвам се да ви видя. Цяла седмица ще ви лекувам. Аз съм вашия смехотерапевт Стрина Захарина. Много ми е радо. Искам да поканя при нас организатора на фестивала Смехотерапия и изпълнителен директор на фондация 1300 години в България, господин Ивайло Йосифов. Искам да благодаря, това е наша много стара идея, бързо накратко да кажа само няколко неща, но тази година успяхме да го реализираме благодарение на финансиране от Национален фонд култура. Което е наистина Лом на тези две прекрасни момичета, никога да потиснете за тях. Това са Ади и Лом. Ненче Милче! Добър вечер, мили хора от Лом! 1, 2, 3. Абра, кадабра, си, целуй! Ако ти искаш да си щастлив цял живот, трябва да живееш в Лом. Вика, отивам в Лом на фестивала, питам първия срещна човек, коя е най-голямата атракция в Лом. Те му говорили, имахме една много голяма атракция, но тя се омъжи. И аз, колата, викам, той може да ви каже, че и на червено съм минал. Да пием за постоянството на мъжете и за непостоянството на жените. Ето. Не го били така, ще го случиш по-дълго. Тя учителя, че ги взема аз, ще ме фане диабет. Извинявай, ама преди 2 месеца смениха ставата. Беше Дърводелска. Вие сте наистина една очарователна публика. Какво да ви пожелая? Нека най-големите ви мечти бъдат най-малкото, което да ви се сбъдне. След се казва, хапвайте, пивайте, ако ви се обади язвата, не дирайте телефона. И знаете, апетита и засядането, хепатита, спиели.
Благодаря ви от сърце за тази прекрасна вечер. Беше истинско удоволствие за мен. Благодаря ви. Чао! Добър вечер и добре дошли на Смехотерапия. Място, където ще оставим сериозното за мъничко и ще търсим смях в думите. Аз съм Зори Димитрова и ще водя литературна смехотресина. До мен са трима автори с различен стил. Различен поглед към света, но с едно общо. Способността да откриват смешното в живота. Вашите аплодисменти за Георги Костадинов, Ели Лозанова и Цветелина Достола. Най-хубавият начин да кажеш нещо сериозно е да се засмееш на него. Това е характерно и за Северозапад, особено когато става въпрос за северозападния менталитет на мислене. Всички ме знаят като Гергана Кнъцка и така ми вика, мъсъга вече се е баба с мене и ми вика за Еди Герганович. Он мисли, че те видял, пак да се ожени към тебе. Нема да повтаря. Еде ли чуфтете? Еде ли месете? Златно не е тази твоята позиция. Не може да видим, що беше къмица. Он ми е направил 2 бъдъна, те 2 бъдъна. Големото сбира от 500 кила нагоре. Тази вечер гост е Цветан Дочев, Дедо Скръц. Гости са читалище Пробуда село Крапчене, и Баница Носа, и Бъдница, и Качамак. Сега ще ви разкажа набързо една народна приказка. Имало едно време една хубава мома. Оженила се момата, правили сватба. Мацо, кака нема да бега. Чули, Мацо, кака нема да бега. Кости и кокали тук ще остави, ама нема да бега. Нещо да копове. Нещо или изтекал лиценз, може и хардуерен и софтуерен проблема. Имам и USB дараче, USB мотиката, USB кирка. Казват са нанотехнологии, защото къде удари не повтаря. Ето е Цветан Дочев, Дедо Скръц. Простиняк може да се използва и в обиден смисъл и така за шега, а може и да е като похвала. Но така че ако човек от друг край му каже простиняк, той се обиди. А това е като титла. И така де. Това, което ще ви прочета е писмо по действителен случай. С трепереща ръка отварям аз залостена врата и навън сякаш сън се промъквам като усъвен таласъм. Благодаря. Много игриви краченки.
имаме от много време. Когато вашите родители, дори когато вашите баби и дядовци бяха деца. Да, Какво е това? Я погледна. да го гледаме. Добър вечер, уважаеми дами и господа! Благодаря ви за аплодисментите! За мен е огромна чест да бъда в Лом и да дойда в Северозапада. Благодаря ви. И аз съм дошъл само заради вас, и само заради вас, и само заради вас! Ма ти си обавец, ти ако имаш коса, не, ти си имал коса. Ма виж какво опреживява, ние аз поопреживех на сърце отзад, виж. Кой е това шумкръц? Ето, трябваше да стигна до виден филолог, да ми обясни. Тъй като аз го измислих, сега ще трябва и да запозная уважаемата публика. Имам двама сина, уважаеми дами и господа. Каква тая? Обича ви Лом! Лошата ми кантаря. По-хора! Buongiorno Italia, buongiorno Maria. Да не се вижда. Благодаря ви за посрещането. Това се казва баланс. Ние ще сложим малко домат. Намажете домат.
Вика, просто ти си прекрасен, вълшебен, перфектният мъж за мен. Нали? Харесвам Люкина! Сега, имаме доказателства, факти, или пак ето стреляме във въздуха, защото просто сме сърдити. Няма жена, на която да не си се усмихнал и тя да не е искала да те изяде. Хубава работа. Ще ви сложа най-добрата отбойка. Без пари ще ви изчистим зъбите и ще ви ги избелим.